Представете си следната ситуация. Скровате си спокойно из Tinder, просто търсите приятна среща или може би принца на бял кон, но някъде дълбоко в съзнанието ви има един тих глас, който шепне: ами ако този човек се окаже опасен? Закопчайте се здраво, защото днешната история е всяко кошмарно преживяване от приложенията за запознанства, събрани в едно. Искам да ви пожелая приятно гледане, но преди това да ви напомня: абонирайте се за канала, харесайте и споделете с вашите приятели. Приятно гледане! Разказът е за Итан. Един обикновен човек, който се превръща в нещо ужасяващо. Грабнете си кафе или вино, без осъждане, и да започваме. Животът на Итан започва напълно нормално. Той е симпатичен, забавен човек, който работи в бетонна компания. Всички го харесват. Клиенти, колеги, всички. И между другото е женен. Животът изглежда страхотно, нали? Докато нещо не се обърква. Итан и съпругата му започват да имат проблеми. Споровете стават ежедневни. Стресът го изяжда отвътре, а психическото му здраве върви стремглаво надолу. Съпругата му, милата жена, предлага терапия, но Итан отхвърля. Каква грешка, нали? Лошо решение, нали? Скоро бракът им се разпада. Тя го напуска, а светът на Итан рухва. Той изпада в депресия. Става затворен в себе си човек и, честно казано, неузнаваем. Приятелите му и колегите му го забелязват. Веселият забавен тип се е превърнал в сянка на себе си. Ето тук започва тъмната част. Итан започва да споделя за обезпокоителни мисли за жени, насилствени мисли, на глас в работата. Можете ли да си представите? Колегите са му като: човече, всичко наред ли е? Но не, нищо не е наред с него. Нещата се влошават и след спор с колежка Итан е уволнен. И сега той не само е гневен, той кипи от ярост. Изолира се, прекъсва връзката с приятелите си и с роднините си и оставя гнева си да го погълне. Това е като гледане на катастрофа в забавен каданс и просто чакаш момента на сблъсъка. Един самотен ден, докато скролва из Инстаграм, Итан попада на профила на Отъм, стара колежка от младините му. Той винаги е намирал за привлекателна. Затова, разбира се, решава да й пише в лични съобщения. Хей, как си? Започват да си пишат, но Отъм, тя на пръв поглед изобщо не е заинтригувана. Опитва се да го отблъсне деликатно. Съжалявам, имам планове, но Итан, той не разбира от намек. Продължава да й пише, докато накрая тя не трябва просто да го отблъсне и решава да го игнорира. Мислите си, че това е краят, нали? Не. Гневът на Итан, подхранван от всички тези откази, достига до точка на кипене. И тук историята става наистина ужасяваща и отвратителна. Изпълнен с ярост и отчаяние, Итан отваря Tinder, готов да излее гнева си върху някого, когото и да е. Скролва и бам! Намира съвпадение. Името й е Ашлин. Тя е на 25 години, работи с деца, със специални нужди и по всичко личи, че това е страхотен човек. Итан и Ашлин започват да си пишат и изглежда, че си допадат. Или поне така изглежда. Оговарят си среща за следващата вечер и Ашлин с доверчивото си сърце се съгласява. Срещат се и отиват в местен ресторант. И прекарват часове, смях, пиене, разговори. Какво по-хубаво? В края на вечерта всичко изглежда толкова добре, че Ашлин се съгласява да отиде у Итан, за да гледат филм. На пръв поглед, стандартна първа среща. Но това, което се случва малко по-късно, е всичко, което е всичко друго, но не е нормално. В началото всичко изглежда наред. Гледат филм, стават по-близки и както се досещате, едното води до другото. Заспиват заедно и за кратък миг може да си помислите: ей, този човек най-накрая се успокои. Да, ама не. В 3 през нощта Итан се събужда. Гледа Ашлин, която спи до него спокойно и нещо в него се пречупва. Без предупреждение той обхваща врата й с ръце и започва да я душли. Ашлин се събужда, уплашена до смърт и започва да се бори с всички сили. Удря го, рита го, но Итан е прекалено силен. Накрая пуска и мислите си: о боже, най-накрая кошмарът свърши. Но не, той тича до кухнята, грабва един нож и няма да влизам в подробности какво се случва. Да кажем, че краят на Ашлин е трагичен. И ето, най-страшното.
След нападението, Итан сам звъни на 911. Признава какво е направил. Наранил съм някого и искам да нараня себе си. Когато полицията пристига, намира Ашлин, но вече е твърде късно. Итан изненадващо спокоен разказва какво се е случило. Признава, че я е нападнал без никаква причина. Полицията го арестува на място. По-късно в съда той се признава за виновен. Получава минимум 15 години затвор. И така една импулсивна, изпълнена с ярост нож унищожава 2 живота. Този на Ашлин, прекъснат твърде рано, и този на Итан, който вече е дефиниран от действията му. И така, какъв е изводът? Първо, винаги вярвайте на инстинктите си. Ако нещо ви се струва странно, вероятно е така. И второ, запомнете, приложенията за запознанства могат да бъдат страхотни, но винаги бъдете внимателни и имайте едно на ум, защото никога не знаете кой седи от другата страна на екрана. Ашлин заслужаваше много повече от това, което й се случи. Нека я почетем, като останем бдителни и защитаваме себе си и другите. Благодаря, че се включихте и ще се радвам да се чуем отново следващия път за още една чиленка история. Пазете се, момичета!